защото точно в неугледните ресторанти готвят най-добре. Колкото по-мръсничко, толкова по-вкусно. Покрай истерията с болестта птичи грип обаче стана ясно едно простичко нещо. Ако си мием ръцете, можем и да спрем заразата. Замисляли ли сте се някога как изглеждат кухните на китайските ресторанти, в които обядват? По-добре не дейте. Предупреждавам, че следващите кадри не са подходящи за хората с чувствителни стомаси. Решихме да проверим точно китайските ресторанти, защото за мръсотията в тях се носят легенди. Още първият ги оправда. Той се намира в квартал Хаджи Димитър. Много неща. Просто аз се чудя къде започна. Вижте само състоянието на стените. Вижте какво натрупване на мазнини има. Вентилацията нямам представа колко работи, обаче това изобщо как функционира, не е чудо. Вижте състоянието на тръбите. Всяко едно нещо, което се пипне, тя не може всеки един момент да си мие ръцете. Ще пипне тук и след това тук. Вие колко често си миете ръцете? Много често. Колко често? Как да ви ги преброя? Като постоянно тук пипнеш, измиеш, отидеш там друго пивно, пак се измиеш. Чувствате ли се комфортно в тая кухня, докато работите? Ще трябва да се чувстваш, трябва да работиш някъде. Нямате никаква шапка на главата или нещо, с което да не падат, от което да не падат косми? Просто някъде там съм оставила. Тук готви Ли с тези ръце. Да. След една повече. Чисти ли са ръцете? Да. Я да ги видим. Май не са много чисти. Да. С тия ръце ли пипате храната? Не само за една кода ви тика иска ми, нали? Гледам, че тук ногтите са ви мръсни. Иван Беров е управител. Вижте му ръцете на Ли. Като негов шеф, какво ще му кажеш? Чисти ли са му ръцете? Как аз да кажа? Кажете да, вижте му ги, ногтите. Аз знам, че само готви, така че не мога. Вие ядете ли от това неговото готвено? Сигурно. Вие бихте ли яли от тук? Откъде знам? Тук явно е що годе прилично. Разминаха се само с глоба. По закон без право на обжалване от 50 до 150 лева. Ако това... Може ли да стресне някой? Вижте сега, аз никога не съм била търговец, за да мога да кажа дали ще ме стресне или не. И зависи колко ще ми върви бизнеса, дали може да поема без никакви затруднения плащането на един такъв акт, но според мен за такива нарушения трябва да бъдат по-големи. Първото им е 150 лева почти всеки месец. Всеки месец си ви налагат глоба? Всеки ме, да. Как така продължавате да работите? Наложат глоба за яйца, попаднеш на месо, на примесено. Можете ли да си ги сложите нещата в ред, така че да не плащате глоби? То зависи в какъв момент дойдете. Инспекторите проверяват всички документи, от които трябва да стане ясен произходът на продуктите. Много месопреработвателни предприятия са затворени заради лоша хигиена, но продължават да работят. Тук, например, не стане ясен произходът на пилешкото. Аз лично нямам гаранция откъде са те. От регламентирано или вече не е регламентирано. Кой знае, може някой птичи грип да фанем от тук. Гилиците, като ти ги носят мазни или са? Си бръшаме с салфетки, чаши, не пиеме от чаши, като такова, само чешетата. Тези момчета живеят наблизо. Според тях мястото не е само ресторант, но и дом на китайците. Те тук спът, лятото си простират навънка дрехите, насекъде, отгоре на кантона си простират дрехи, всичко. Ще кажете, може да е единичен случай. Затова решихме да проверим и ресторант на булевард Евлоги Георгиев, в центъра. Тук хапват музикантите от консерваторията. Няма да можем да ви покажем кухнята на втория ресторант, който проверихме. Инспекторите обаче решиха, че тя е още по-мръсна от предишната. Трябва да имате или разрешение, или трябва да... Аз да ви разреша, аз не искам да ви разреша. Защото имам против... Проблем. Не, имам против да влезете в кухнята с камера. Мръсно ли? Това си е наша работа. И хората, които ще проверят, ще видят дали е мръсно. Или е чиста. Хората, които ядат там, не е ли тяхна работа? Тяхна работа е, но това си е наша работа вече на самото заведение. Всичко е напъстено с мазнини, изпочупено, захабено, с паднала боя, неразделно съхранение на продуктите. Навсякъде аз просто нямам думи да го опиша. Просто
Сега какво ще се случи с този ресторант? Ами, аз съм на мнение, че трябва да спре да работи, да бъде почистено. Може пък случайно да сме попаднали на два мръсни ресторанта. Затова отидохме в един от първите в София, до Централния пазар. Като разбраха за проверката, служителите лиснаха вода по пода, за да измият. Стана доста хлъзгаво. Вие влизахте. И вие да изчистите, защото влизаме. Вие сега влизахте на време, когато те чистят. Така. Разбрали? Оцелили сме времето, в което чистят. Да, ама затова има вода. Случайно е станало. И те спрях. Не се усетиха обаче да махнат парцала, с който бършат мазнотиите от легена с ориз. Този ориз сервира ли се на хората? Този ориз за ядене ли? Да. Да, за ядене. Да. По същото време Поли и приятелката й точно приключваха по една малка порция ориз. Вкусна ли ви ориза? Да. Може ли за мъничко само един малък експеримент да си направим? Да дойдете с нас в кухнята. Виждам, че вече почти сте го изяли. Така? Да, елате, ако обичате. Обичате, значи много китайска кухня. Виждали ли сте някога в кухнята на китайската кухня какво е? Нямам думи. Потрясаващо е. Елате сега видите ориза, дето го ядете. Къде е? Сериозно? Ето този ориз. Какво ще кажете? Ужасена съм. Просто съм ужасена. Нямам думи. Не знам дали гледката е достатъчна, но трябва да сте тук и за да помиришете. Ама другите ресторанти, дали ще ходите и да видите нещо там? И там е така ли? Всякъде ли е така? Аз няма да говоря за другите, лошите туми. Ама вие трябва да отидете да видите. Добре, ще отидем, обещавам. Приятен обяд ви пожелавам. Ще доядете ли? То вече сме си го дояли. Вие вече приключихме. Да. Добре. И този ресторант трябва да затвори, докато не си оправи кухнята. Представете ли сега хората, като гледат тези кадри, как ще отидат на ресторант утре или в други ден? Това е техен избор. Какво ще им препоръчате? Да внимават, когато консумират. Внимавайте наистина, защото въпреки, че ДВСК ги затваря, много от мръсните ресторанти продължават да си работят и да плащат глоби. За заведенията в цяла община отговаря само един инспектор от ДВСК. Не само за китайските, но и за българските. Резултатът от нашата проверка – 2 затворени и 1 глобен ресторант. Този месец започват кампанийни проверки на чуждестранните кухни у нас. Иначе екипът на това предаване също обича китайско. Само да е по-чисто, ако може.